Десерт с кори за баница и течен шоколад. Само няколко съставки, малко време в кухнята и максимално удоволствие. Хрупкав, сочен и шоколадов. Ще го правите всяка седмица. Вземете корите за баница, така както са скънати в пакета и ги нарежете на тънки ленти. Разтърсете ги леко с пръси, за да се разделят. В купа смесете веган млякото и яйцата и захарта мусковадо. Разбийте добре, докато получите хомогенна смес. Намаслете тавичка с 20 на 20 см с краве масло. В тавата разпределете част от нарязаните кори, залейте с част от яйчно-млечната смес, отгоре подредете още слой кори. На 4 места сложете по една супена лъжица течен шоколад. Леко разнесете шоколада. Покрийте с нов слой от корите и ги потупайте леко, за да се оформи. Залейте с още от сместа. Сложете последния слой кори. Полейте най-горния слой кори с разтопено масло. Печете в предварително загрята фурна на 180 градуса за 25-30 минути, докато десертът стане златист. Оставете леко да изтине, след което разрежете на равни части и сервирайте. Приятен апетит! Надявам се, че рецептата ви е харесала и ще я приготвите. Наистина се приготвя изключително бързо и лесно. Десертът търпи интерпретации, например да се сервира с топка сладолед, особено през лятото. Вижте колко е сочен, пухкав и в същото време и хрупкав. Надявам се наистина, че ще ви хареса много.